Важни препоръки от практиката на специалиста. За по-добра шумоизолация и предпазване на корпуса от запрашаване, удари, изпускане или намокрене, апаратът да е поставен в специален работен шкаф с отвори за вентилация. Ръкохватката на апарата винаги да е поставена вертикално с фрезите нагоре или в хоризонтално положение, но никога с отвора за фрези надолу. Вкарвайте фрезите до края. Почистването на ръкохватката, ръкава, патронника и микромотора е препоръчително да се прави веднъж дневно. Почиствайте веднъж месечно патронника с комплекта за почистване на патронник. Използвайте само изправни фрези от доказани производители. За фрези с големи размери, оптималните обороти се намират в диапазона 8-12 000 оборота в минута. Работете само върху суха или леко влажна кожа и ногти. Пиленето на прекалено влажна кожа може да допринесе за намаляване производителността, запушване или сериозна амортизация на апарата. Преди да започнете работа с апарата, проверете щателно стъпалата и пръстите за остатъци от влакна, косми и по-големи парчета кожа, които могат да бъдат засмукани и да доведат до запушване на апарата и намаляне на неговата производителност. Не работете с пълна филтърна турбичка. Следете за индикатора на дисплея. Проверявайте ежеседмично състоянието на филтърната турбичка чрез опипване и визуален контрол. Не използвайте апарата без филтърна турбичка. Ако трябва да използвате уреда за обработка на изкуствени ногти, като акрил, гел-лак или протезирани ногти, имайте предвид, че поради повишеното запрашаване, времето за смяна на филтъра може да намалее. Следете уреда за нетипични шумове, вибрации и сигнализации. Всяко отклонение от стандартните стойности може да е сигнал за грешна експлоатация, замърсяване, амортизация или повреда на апарата. За гарантиране на безопасната и правилна експлоатация на вашия апарат под лог Nova 3S, трябва да се извършва поддръжка от оторизирания сервиз на РУК България на всеки 900 работни часа или най-късно след 24 месеца. В хода на поддръжката се извършва проверка на безопасността съгласно техническите предписания на производител. Ако това не се спазва, съществува опасност от прекратяване на гаранцията и по-високи разходи за ремонт и поддръжка на апарата. Благодарим ви, че останахте с нас до края, за да чуете всичко полезно, което събрахме за вас.